С Виктор Русинов ви срещам. Той е един от VIP гостите на тази годишния национален турнир Купа Инфинити и Национална купа България. Как се чувстваш да си тук? Много добре си ни дошъл. Първо добре заварил. Странно преди това, че за първи път всъщност ще гледам подобно състезание, но пък и съм развълнуван предвид моите умения, които до този момент съм демонстрирал. Завидни умения показваме дансинга. А какви са твоите допирни точки с танца в годините? В годините реално, сега ще звучи много смешно предвид това, което съм показал по телевизията, но съм ходил на валс, на хип-хоп, брейк, бачата, така че имам някакви допирни точки с света на танците. Като цяло обичаш спорта? Като цяло обичам спорта, обичам да експериментирам и така. Добре. А какви са ти впечатленията от организацията на събитието? Предвид къде се провежда събитието и това, което видях до този момент, бих казал, че съм доста впечатлен от цялостната организация. Тук има, може би, клубове от повече от 10 български града, като са по няколко от различните градове и наистина виждаме голям състезателен хъс и всъщност едновременно с това всички някак си успяват да си общуват и да се усеща една хубава общност на спортните танци. Ти със спортни танци сблъсквал ли си се? Сподели ми и различни. С спортни танци не съм се сблъсквал, но това, което мога да кажа за цялостната атмосфера и така нататък, имах една треньорка във времето, която казваше, че състезанието е празник и така като гледам как всички си общуват, то явно наистина е празник. Ти беше част от състезание, което смяташ ли, че спечели накрая? Не мога да кажа. Всички питат дамите, спечели ли сърцето му, спечели, но ти чувстваш ли се победител? Аз се чувствам победител от гледна точка на това, че успях да се сблъсквам с някои неща от живота на тази ранна възраст и голяма част от тях успях да преборя, друга част предстои да преборя, така че съм благодарен на това, че имах тази възможност. Пожелавам ти винаги да си във вихъра на танца, дори в живота, да се забавляваш, да се чувстваш позитивно, уверено и да си изкараш много хубаво. Благодаря много.